Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно със здраве. Как да подготвим градината за зимата? От подготовката на градината за зимата зависи бъдещата реколта, която ще получим през следващата година и състоянието на дърветата и растенията в нашата градина. Зазимяването на градината включва почистване на градината от растителните отпадъци. Важно е да съберем опадалите листа, защото в тях се крият вредители и болести. Задължително да съберем и всички останали и мумифицирани плодове по дървото, както и тези, които са опадали под него. Обработка на растенията срещу гъбни заболявания, вредни насекоми и гризачи, почистването на дърветата от лишеи и варосването на стволовите им. Прекопаваме добре почвата и внасяме подобрение, като на 1 квадратен метър внасяме чаша суперфосфат и чаша дървесна пепел. Защо трябва да варосваме дърветата преди зимата? Защото най-опасно е слънчевото затопляне през февруари и март, което води до напукване на кората на дърветата, като през деня кората се затопля много бързо, а вечер температурата спада рязко и студът разпуква кората, а това води до смърт на дървото след 2-3 години. Това се предотвратява с варосването на дърветата преди зимата. Преди варосването е добре да се почисти кората на дървото, защото в нея се крият много вредни насекоми и яйцата им. Когато по кората има лишеи, също ги почистваме. Колкото може повече, защото те задържат влагата и създават благоприятни условия за развитието на болестите. За унищожаване на лишеите може да се използва и следния разтвор: 400 грама железен сулфат, зелен камък, шепа сол, 100 мл течен сапун, 10 литра вода. Опръскваме обилно местата с лишеи на дървото и оставяме за седмица. Почистваме лесно отделящата се кора и лишеите с обратната страна на нож и с твърда четка, да не е метална, за да не повредим кората. В 10 литрова кофа разтваряме 2 кг вар и 1 литър вода. Добре е да се прибави и половин килограм меден сулфат, син камък. Варта образува на повърхността тънък дишащ защитен филм, който не пречи на естествения въздушен обмен на дървото. Увеличава студоустойчивостта на плодните дървета, предпазва от горещите слънчеви лъчи дървесната кора, предотвратява разцепването на кората в резултат на големи температурни разлики, дезинфекцира стволовите на дърветата, унищожава насекоми и вредители, които зимуват под кората. При варосване на дървета не се прибавя сапун или лепило, защото изменят добрите качества на варовия разтвор, спират газообмена през порите на кората на дърветата, което е необходимо условие за здравето на дърветата. Варов разтвор с прилепители като лепило или сапун действително прилепват добре към кората, трудно се измиват от дъжда, но повече вреди, отколкото да помага на дървото. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!